Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Остават 6 дни до теглянето на победителят на ето тази видеокарта. Точно така, раздаваме я и ако искате да се запишете, трябва да изпълните 3 условия. Първо, да си изтеглите мобилната игра Dice Dreams от линкът най-горе в описанието, а тя е напълно безплатна. Второ, да коментирате това видео и трето, да се абонирате за канала ми. Както казах, тегля победителят след 6 дни. Успех на всички! Също така, имаме ново видео в влог канала, което е футболно предизвикателство и ако искате да го гледате, линк към него ще откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Знам дали сте чували теорията, че децата всъщност сами избират къде да се родят. Чували ли сте? И аз я чух и се замислих, ако тая теория е вярна. Представям си го сина ми, преди няколко години седи си там горе на небето и се чуди, къде ли да се родя. Англия? Много дъждовно бе, ще ме удави. Разбира се. Германия? Не, с този език не мога да се оправя. Шметалинг, Кранкенваген, Хафтфлихтверзихунг. Не е за мене. Испания, слънце, море, вино, сиеста, добре звучи. Много скучно бе. Как бе? Нещо по-екстремно, по-интригуващо, по-предизвикателно. На ръба на оцеляването. Искам на ръба. Искам като съм бебе в количка, майка ми като излезе да ме разхожда, да няма улици. Да няма тротуари. Почките е така да се клатят, изпод тях вода да пръска. И аз в количката като Али Джи ин Да Хаус. Не знам дали сте чували теорията, че децата всъщност сами... Горението на работа е като секса с грозна жена. Отиваш, знаеш, че е гадно, а като свършиш ти улекло. Горението на работа е... Нямам думи. Че е ловче. Защо неща, съм такъв? Жена ми се мечтае да чуе. Какво съм слота с джага тука? Тега уреди тука. Ама защо? Сено тренирам, сено играя джага всеки ден. Ние да ги изхвърлим на букука тука да направим един хубав трехник, да се чувстваш като принцесата, която си. Ами аз си слух тука букуците, маче. Ама... Ти го изтарец съм. Ловче, знаеш, като и лего много малко, бе. Трябва да вземе един king size матрак. Нищо, че ти си 1,60. Трябва да ти е удобно да се шириш. Мисли, че нали? Ще излезе на... Не, знаеш какво? Аз даже е тук и те ще лежа. Е тук на една пътека, да се чувстваш спокойно, пък ти да можеш да се шириш там на леглото, както си искаш. Това мисля, че е нормално. Ловче, знаеш какво се замислих, бе? Да взема да си фърля аз тези моите яката, трите. За какво са ми? На лъката, това е си за къде съм яката? Да можеш да ги слагаш тук и ти, всичките твоите. И да, знаеш какво, днеска върз земи още 2-3. Сте да мога да запълниш хубав гардероб, пък ако трябваше купим нов гардероб, бе. Разбира се, това ми е като жена ми каза и ние решихме. Между другото, сетих се, че аз имам джаги, които не съм пипал от 7 години сигурно. Ай, момчета, имам един въпрос. Вашите жени, след като са ви направили вече списък за пазаруване, звънят ли ви по 30 пъти допълнително за някакви неща, които са забравили, или е само моята? О. Баба ми винаги праща допълнителни неща. Да, окей, чакам към каста. Гъби! Ей, брашно! Или като се прибереш, тогава ти го казва. Гледа за неко жертва ли гледаш? Гледа за неко жертва, гледай го. Айде. Гакстър, гледай какво е машина! Гледай, чак по духа ветрец. Да. Имаме обу. Айде, документ взем. Гледа за неко жертва ли гледаш? Следващият остър завой на дяско. Къде е? Да. Къде има десен завой, тук, ама да го туря на майка ти в гроба. Айде, десен завой, ама да не казвам къде. Ако ми беше казал преди една година, година и нещо, че това не беше спи по такъв начин. Така че, на подвигина, ти ще ги тренира. Ха, защо? What? What? Миличкото. Ако ми беше казал преди една година, коги си най-големия дразнител в компанията? Оле-ле! А, той направо ще си легне... А, what? Good morning, sunshine, как си? Аз на теб казах ли ти, че не искам да те виждам следващите 3 дена? Раз.
Айде да закарам до вас, ставай. А, не. Що? Не искаш да те карам? Не, брат, спи ми се. Добре. Остива на рамка. Ало? Абе, какви са тия глупости, дето ми звънят по телефона, бе? Знаят те от кой град съм. Измамници такива. Прекъсват ми видеото, ужас. Та да, аз затова винаги, когато някой остава да спи у нас, се заключвам. Не да би штукат насън натам. Че тук съм с един мой приятел, с когато Добри, се напиеш на магаре. Ни е хуичко, ни е готинко. Обаче, братко, Добри, спри да пиеш, ще се направя на магари. Значи, добре. Тук съм с един мой приятел. Той се е направил на магаре. Докторе, как е жена ми? Времена е. Ау. Но как така? Аз винаги внимавам. Виж, той като при катастрофите. Ти внимаваш, но другите не. Докторе, как е жена ми? Това беше гадно. Майка ми, седни да учиш, бюрото не хапе. Бюрото. Не хапе то друг път. Добър ден. Трудно ли? А, ние насрах се. Ау. Слава кола. Минус една точка. Абе, не то колан, бе. С друга служба, бе. Ами, бри. Еба ти добрия изпит. Нямам газ. Къв си е, брат? Добре, дай назадна. Малко ме е странно на камери. Абе, не! Такава задна, бе! Добре, натисни сега педала. Срам нямаш ли? Всички хора са равни. Абе, то с педал долу, бе! Не баща ти. А, то с педал. Добре, тръгвай. Нека и да карам. Знаеш какво, паркирай тук и се разкарай, бе! Ще успели. Много се извинявам, че направя една. Изчезни. Няма да изкара книжка скоро този младеж. Къде отива? Оу! Ще тренира на симулатор? Ехе! Извинявай, извинявай. Стана професионалист вече. Сега направо, като приключи му дават книжката. Ей, количка даже му подариха. На другия изпит. Искате е зет, нали? Да, господин Винзел, взете. Добре, това беше много яко. Нашата смес добавяме и една лъжица захар. Така, едно. Стигаме, две. Една лъжица захар. Три, четири. Нашата смес добавяме и... Хубава диета. Парите не купуват щастие. Клашерът на яките жилищ. На яките коли. Стигаме, защо са слаби. Няма да се роди. Да се роди не мога да се отгледа. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Всяка баба в бурята. А така, затваря прозорците навсякъде. Let's go. Иди нахуй, ти говорю, що с бабка ебана ям нахуй. Няма баба. Бабушка хвърли боба. Пов, взимаш пример от Аргенът. Оу. Здрасти. Как ще бъде лош пример? Добре съм, ама ми е малко студено. Студено е, да. Добре, че си взех яко. Я съм от СДС. Е, няма ли да направиш нещо? Студено ми е. Студено ти. Ти поне имаш ръкавици. Идиот. Идиот? Може да съм идиот, ама поне имам яки и чадър. Чао. Чао. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Прави се, че пуши цигара, добре. Този е по-лути от мен. Пиче е взел квеста. Трябва да го довърши. Трябва да достави тази пратка. Няма как. Ама гледайте го откъде минава. По черните пътища. Въй, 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 въй. Айде! Мина трудната част. Започна да вали в зоопарка и... Как тича, оле, сладуми. Кой скриха се. Ле-ле-ле-ле. Оле, ле, Супер Марио. Тук нещо ще стане. Game over. Падна в лавата. Сега да казвам ли на мама... Сега да казвам ли на мама тая
имаш една къде се говори на площадката. Оу! Не, тати, не й казвай. Добре. 50-тачка ли не, това? Не, аз да кажа ли точно какво си говорихме? Ех, какъв изнудвач само! Не, тати, трай си, по-добре, трай си. Те се надали за до вечера. А... Не, тати, трай си. Айде! Знахме ли си с тебе? Да. Всичко точно! Чакай, бе! Сега да... Леле, как писна като някоя сирена, когато детето ти вземе 150 лева и те издъни накрая. Мхм. Синко, та новото ти гадже е порядъчно момиче ли? Да, баща ми, много добро момиче. Не пие, не пуши, спортува всеки ден. Има си мъж и две деца. А, кво? Ай, синко. Няма да му е приятелка. Приключи. До там беше. Ако А е А и Б е Б. Какво чува по математика в училище? То А Б ли е ако Б не е А и Б А ли е ако А не е Б? Ако А е А и Б е Б. Пъкна му мозъка. Ето хора, обещах ви ето масата. Ето баща ми. Почти е готова. Да, почти. Тук е музика. Баща ти знае ли къде качваш това видео? Чичо! Чичо! Хората са седнали да си пинат и да си хапнат и малкото взел телефона и ги снима за TikTok. Георги, това е вода, бе. Георги! Гошето пак се побърка. Това е вода, бе. Не е ракия, стига пива. Гошо! Объркала си се! Покой са малко, бе. Гледай го. Той пак се обърка. Гога! Случва се! Пов, когато решиш да си продадеш нещата на Firex? Ей, ще звънниш, бе! Миналия път дирахме такова. Я да им този път какво продават. Здравей, ти имате една обява. Да, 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 за обявата аз съм, да. За фритюрник. За фритюрника. Оу, искам да питам нещо. Абе, има ли опция да пържи този фритюрник? А, не, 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 той не пържи този фритюрник, аз съм, той е декоративен. Той е само за гледане. Ай, тъпан, да, ти смешен. Ако още не е звънникът и той, а? Номер две. Да не е същия. Какво продаваш този път? Ало? Ай, здравейте, имате един телефон, дед продавате. Да, за телефона аз съм, да. Искам да питам обаче нещо. Има ли опция за сим карта? Това телефон зарежда ли се? Не, няма сим карта. На соларни панели. Той от слънцето черпи енергия и се работи. Той, аз в нашото смешно е този телефон. Добре, от, добре, 1750 години. Да. Бате, само малумни си тук развеш. И последният. Трябва да избие рибата. Ай, добър ден. Добър ден, за една обява се обаждам. Да? За просмукачка. За просмукачката, да. Дърпа може ли? Да питам. Да, слушам ли. Абе, смучи ли прах тая просмукачка? Абе, как ще смучи прах, ти нормален ли си, бе? Тая просмукачка, като те пуснеш, тя готви, фърна буклука, разхожда кучето. Какъв прах, бе? Това на ни ти... Ти нормален ли си? Слугиня, просмукачката дали смучала. Следващия. Айде, сектир. Три обявите. Може някой от да. Мъжки пол. Да. Да ми обясни следното. Слушам. Когато се приберете от работа, защо за Бога отделяте от 30 до 45 минути в скапаната туалетна? Какво правите вътре? О, не. И заобщо вие отчивате ли с аз тази мисъл? Аз съм човека за това. Якате или не? Вие знаете ли преди това дали ви се яка? 5 минути максимум. Защото, когато на мен ми се яка, нещата се случват за 5 минути. Ти го усещаш и просто отиваш и го изкарваш. Напълвате ли се... Насила ли го карате да излиза? Какво се случва? Няма просто... Това няма никаква логика. Лели, искам да видя коментари. Има ли някаква тайна, която жените не знаем за вас? Правите ли нещо в тая туалетна? Дори да пушите цигари, примерно да забързате процеса, пак не отнемат 30 до 45 минути да изпушиш две цигари. Какво за Бога? Моля ви, много ще се радвам да ме обясните. Така, време е да проверим. Във всяка туалетна има врата, която само мъжете я знаят и там има... Точка, точка, точка. Just chilling. Стига, бе! Подготвяме се психически за срещата с дявола. 45 минути тишина и спокойствие. Ясно. Какво става тука? Пича май бяга от куките и се е скрил. Ама, тези си доста близко. Оле-ле, оле-ле. Ако ти скочи една змия отдолу, как ще пищиш? Въй-въй, маняк.
Ой, ма тука, what? Защо се блъскат? Оле, това е България! Лере, засили се, бъди! Варненска регистрация! А тая другата жена седи... Така, бле. Ей, това е женската злоба и нерви докъде могат да стигнат. Вместо да слезе просто да се скара с нея, тая директно я изтупа, бате. Леле. Жените и колите. Да. Бука? Да. Ага. Откъде намери тия губа и гъбички толкова? Как откъде бе? От гората? Отидах, направих, сготвих ги. Как от гората, ма? Плюй. Абе. Бързо. Ти от кога се я разбираш от гъби, ма? Ем, кой ма да разбирам? Имаше червенки, черни. Как червенки, ма? Ем, как? Ма много хубави гъби, човек. Кой ми, ма? Викай попа. Да му опя. Червени гъби, ма. Майко. Бука? Красти се гътна. Този... Ще раде както на Камилата. Братле, защо? Ай. Стига. Това ме заболя. Ауч. Общо лева литри. Да, беше така. Щяхме да зареждаме за без пари. Къде е това да дойда и аз? И после викат на вас, си ръжи, че ви е лесно. На вас на 42 градуса в кабината, дали ще ви е лесно? Сауна. Тежка сауна. Еми няма начин. Колкото и да не искам, ще се пали. Това е. Климатика. И ще се пуска климатика. И вече няма живот. Мале, побърсих, че някой ми звъни. Ало? Папагала си провежда разговори сам. Пак ти дариката. Значи, открих, че човек като мине 40-те, почва да няма никакви проблеми с устаряването. Чувства се в разцвета на силите си. Значи, чувстваш се силен, чувстваш се енергичен. Готин, да? Млад. Единството, е което не ти харесва, е като срещнеш наборите си. Много дърти, бе. Значи, открих, че човек като мине 40-те, почва да няма никакви проблеми с устаряването. Шефа, ще трябва да работиш и в събота. А, вей. Иване, я вземи тази тениска, я пробя, браче, ти го ще я даде. Майките преди. Но става вече, тя на линия, ма кът нова ко. Ваньо, мама, видях, че си купил нова тениска. Беше много хубаво решение да ти позволим да си избираш сам дрехите. Обаче не си видял, че тя няма зелен сертификат, че е направена от органични материали и не си видял, че съдържа 99% полиестер. Да, ами не мога да си позволим такива дрехи да носиш, нали ще ти се изрени кожичката, маме? Иване, я вземи тази тенска, милото. Стават грешки. А, чакай ми. Не е то. Кво търси? А, еди го. Е, как можа? Чек, обърка колите. Трумен. Бърки го с никъде не трябва. Леле. Айде, лате си земете шампани. Нова марка. Роналдо. Футболистки шампан. Красив и ефтен. Много хубав, свежи, много мириши. Заповядайте и на този шампан. Той е най-красивият с лимон. Освежава косата и тялото. Успокоява. Заповядвайте на тези хубави шампани. Завършил маркетинг. Само 5 лева. От някой онлайн хубав курс. Шампан, заповядайте, айде. Който 100% си е заслужавал. Сега има, утре няма. Да. Сега има, утре няма. Остава тука. А, бъркай в чантичката да търси пари. Искаш да ми станеш жена? Да? Супер. Щом приемаш, така начин не сме го докоснали. И аз вече не съм гладен, защото много се развълнувах, най-вероятно и ти. Така че направо да ги взимат и да може да спестим малко пари. За мен месец, за сватба, за беби.
Може да дарим... За армията? Да. Не, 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 не ставайте. Това е комплимент от заведението. Честито. Комплимент? Демек няма да плащаме. То... малко е прибързано да се женим. Ние сме гаджета от 10 седмици. Време е за развод. Номерата на Станко, час 12. Можеш да премениш на български пари? 100 евро. Станко, ти най-ли да спреш да ми ги буташ тези пари, бе, човек? Други няма, брат. Ама тези не са истински, стига, бе. Станко, вчера помниш ли какво направих? Вчера ти дадах на Пикасо отвънка остана на стол. Аз са алкохол повече няма ти дам, мой човек. Взема още една бутилка, вчерашното го спира и... А, не ме интересува за вчерашното, аз вчерашното съм го платил. Аз съм важен да ти кажа, ме, не съм хоря. Абе, да, ама няма да пиша алкохол повече тук на Пикасо. Станко, Йотко. Ле-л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 е-
няма да ти дам. Няма да ти дам. Той ме стига, нали? Да, бе, той ти стига, стига да се напикаваш отвънка. Защо те правиш? А какво е това, не е ли олио? Не ми за парите, не ми за нищо. Напикаваш се така пред хората. Буташ ми клиентите. Гледайте го, гледайте го. Не става. Изпри да ми ги буташ, те сме шуйте пари. Някаква работа, имаш ли някаква работа? Няма някаква работа. Един ден, като те извиках, направи се на работа. Кръста, леле. А какво? Няма. Той го е викал за работа, ама... Ще извиняваш. А ще извиняваш, даже му се извинява, бе. То ти стига за днес, ама ти като го изпиш, то и после не знаеш какво правиш. Браво, браво на дизайнера. Стопен. Когато си купиш гардероб от Виденов. Алелей. Благодаря за предварителната информация. Така ли иначе нямаше да си купи оттам? Тази вечер лекичко. След 12. Олеле, майко мила! Не. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте. Разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.